Здравейте, аз съм Сиана Стоянова и съм от 9-ти клас със специалност дигитален бизнес и електронна търговия. И тук при нас имаме една ученичка от нашето училище. Моля те, представи се. Здравейте, аз се казвам Виктория Селенска и уча същата специалност като Сиана, в един клас сме. Разбрах, че си избрана за комодератор на нашето предстоящо събитие и също така научих, че имаш собствен онлайн магазин. Ще ни разкажеш малко повече за него. Да, реално като бях по-малка реших, че ще се занимавам с плетене, понеже гледах много магазини и си казах, че ми харесва как изглеждат този вид играчки. И просто започнах сама да се уча, мои приятели и семейство почнаха много да ги харесват. Следователно там поискаха да ги правя като подаръци, подарявах ги. И когато започнах тази година да уча WordPress за правене на сайтове, като ни зададоха заданието да си създадем сайт за някакъв вид бизнес, си казах защо да не използвам тази възможност, да не си направя сайт точно за този бизнес и си го създадох с плетените играчки, започнах да плета нови, за да мога да го напълня и да го започна процес. Срещна ли някакви предизвикателства по пътя на изграждането на магазина? Да, в началото имах много малко продукти, както знаем всички, в сайтовете хората обичат да разглеждат, да проверят различни неща и да си изберат нещо, което най-много им харесва. Затова трябваше за много кратко време да направя стабилно количество продукти, така че да мога да го заредя. Също така трябваше да измисля лого, как да изглежда привлекателен и като цяло се справих с тази задача и в момента се занимавам с счетоводството, за да мога да го пусна вече в продажба онлайн. Добре, какво те вдъхновява, какво те мотивира да продължаваш да развиваш бизнеса си и да се задълбочаваш в сферата? Като цяло ме вдъхновява това, че в днешно време повечето неща са произведени от машини и се забравя ръчния труд. Също така да плета играчки ми е вид успокоение, просто ме радва хората да се радват на нещо, което аз съм направила. И реалната ми цел е просто да вкарвам нещо ръчно направено в хорските домове. Да, това наистина е много хубаво. И как успяваш да балансираш училището, задълженията си към училището с всъщност ръководене на такъв онлайн магазин? Както казах, на този магазин ми е не като работа, ами по-скоро като хоби, защото аз като плета се отървавам точно от ежедневието, което е в училище, от напрежението, което коства, с което не ми е проблем да оправям магазина и училището в едно и също време. И по какъв начин училището успя всъщност да помогне на тази работа, на твоето развитие? Още с първата година, като започнаха да ни обяснява точно това какво е бизнес, какви усилия трябва да се вложат в него, ми се запали интереса в тази сфера и реших, че искам аз да се занимавам с това, защото наистина ми хареса и го почувствах като нещо мое, с което искам да се занимавам. И просто си съчетах двете възможности, нещо, което мога и нещо, което искам да постигна и се случи това, което е в момента. Да. И какви са плановете ти за бъдещето, за как си представяш развитието на сайта ти след известно време? Развитието на сайта, ако живот и здраве тръгне и хората се заинтересуват от него, придобие голяма популярност, възнамерявам евентуално да го разширя, като започна да обучавам други хора, които да ми помагат, за да можем да приемем повече продукти и да разширяваме тази дейност. Да, наистина ти пожелавам да успееш и да се развиваш. И сега искам да те питам, защо реши да избереш собствен водител като своя гимназия? Защото от доста време с моето семейство разглеждаме курсовете на Софтуни университета и просто чакахме възможността вече да създадат и училището. Отделно наш семейен приятел също влезна една година преди нас и той ни разказа много за това училище. Това специалното, което ме накара да се запиша тук е, че разбрах различното отношение учители между ученици, че е по-сплотено, не е както в държавните училища, да има някаква
иерархия, учителите да са над учениците. Също така има различни специалности, които се учат само тук, както бизнеса, защото ако не се бях допитала в ТУНИ, нито можех да ми хрумне да си направя бизнес, нито да знам как да се направя сайт. Така че мисля, че избора да се запише тук всъщност е доста полезен. Да, това наистина са доста важни неща и последно искам да те попитам, какво послание би оставила за ученици, които се опитват да успеят в тази сфера, опитват се да развият собствен онлайн магазин или като цяло да се развият от ранна възраст? Ами, бих ви посъветвала да се слушвате наистина в това, което преподавателите, особено тези предмети ви казват, защото говорят важни неща и реално аз, ако не се бях записала в това училище, нямаше да разбера какво е това бизнес, възможността с сайтовете. И също така, ако имате някакво хоби, колкото е абсурдно да ви се струва, не се страхувайте да го превърнете в бизнес, защото каквото и да създадете, колкото и странно да ви звучи, то е уникално и е страхотна възможност за някакъв нов бизнес. Добре, много ти благодарим, Ники. Вие, приятели, ако имате някакви въпроси или желание да интервюираме някого друг, било то ученик, родител, дори преподавател, не се страхувайте да оставите коментар.